Той най-добре влиза в зала. Те нямат, също нямат опит на тези. Истра, да се прави с смърт. Раздвоихла вече, което снимах. Не. Това телефон е проблемен. Няма. Това е почна да е вален. Това е до следния мъдри ли да се да. Ето е мастиката. Не бей за мен мастиката, е. Мощни полите. Къде ще идам вече? Ай, че му се напоят да